Die Roma sind im Grunde nirgendwo richtig zu Hause. Jedenfalls werden sie von überall vertrieben. Ob nun von hier bei uns oder aus ihrer ursprünglichen Heimat. Bulgarien, Rumänien, Ungarn. Ich habe es mit eigenen Augen gesehen. Ich kann nicht von der Situation der Roma im Allgemeinen sprechen, aber das Stadtviertel, das ich besucht habe, war praktisch an die rumänische Stadt drangehängt und nur durch eine Straße von ihr getrennt. Dauernd wurden von draußen Steine hineingeworfen, obwohl die meisten hier geboren sind oder schon eine sehr lange Zeit hier leben. Unglaublich, wie sie überall herumgestoßen werden. Doch bei allem Unglück und Schmerz ist da etwas sehr Vitales, das einen überwältigt. Здравствуйте. По-спокойно.
Добре. Утре да ги измиеш, да ги оправиш децата. Нали? Там. Ще правят снимки. Добре. До виждане. До виждане. А, Мирослав. Мирославе. Утре на училище в 9 часа. Къде е баща ти, майка ти? Е, Марица. Утре на училище, Мирослав, да го доведете в 9 часа, дали знаете? Да. Утре в 9 на училище, да отидем на учебната година, от понеделник в 8:30 почваме. Да, скарайте, скарайте. Добре. Чао, чао, чао. Стига, стига. Хайде, хайде, тръгвайте си. Тръгвайте си. Хората са съвсем за друго тук. Защо така скандирате? Каче, защо не вършам? Готова съм. Иванка, Калинка, Огнян. Да, здрасти, Миша. Здрасти. Отиваме вече в 6-то, свършихме. Обикаляхме децата. За първи клас го обикаляхме. Като орлях, с бодра сега се наредят, използваме училището пак.
поздравление към първокласниците и към всички ученици, учители и родители ще поднесе директорът на училището, господин Митко Митев. Запазете тишина! Уважаеми учители, на вас обществото и родителите възлагат най-високата отговорност обучението и възпитанието на децата си. Вашата високохуманна професия изисква максимално себе отдаване, защото вие с вашите знания, упорит труд, обич и търпение формирате бъдещето на България. Тържествената програма по случай откриването на новата учебна година в 6-то основно училище Братя Миладинови завърши. Това какво е сега? Брашното ми? Това е брашно с вода. Приготвям за бульон. Mm-hmm. Е, ми слагам моите тайни. Твоите тайни? О. Да. Няма да куса ми кафето сега? Вкусно ми. Mm-hmm. Знаеш ли колко деца в квартала долу-горе не отиват на училище, не посещават училище? Аз не мога да кажа с точност цифрата. Но след 89-90 година има голяма промяна. Много деца не са на училище. Може би, но... Повечето родителите не работят, нямат пари да им купуват дрехи. Може би, но 70% от децата не са на училище. Сливен е текстилен град. Шиели за Османската империя униформи. Тази работна ръка, която е необразована, така да кажем, това са първите съкращения, които захванаха циганите, ромите. И от тогава насам вече децата, икономически зле или едно семейство, гледат да оцелее едно семейство. И от това тази е причината, че много деца не са на училище. Много деца взимат да работят, още от малки чукат орехи. Аз учех само с цели. Ти учиш ли с българ? Ами бях втори клас, когато построиха... Когато ме разделиха? Когато ме разделиха. Ти ще се ети И първи са сестрата. А, ти си 5 години по-голям. Значи във втори клас. Ти първи учиш ли с български деца? Ние бяхме заедно. Въобще мешано. Да. Български, цигански, турски. И разделиха българските деца. И ние останахме само ромските и това е. Просто бяхме свикнали с българите. Образа на циганина, това е нещо, се е свързано с нещо отрицателно, че може да те излъжи, може да крадем моята... Всичко отрицателно. Но не е така. Не е така, защото по комунистическо ние не познавахме нито наркотици, нито проституция, нито убийства по телевизия и така. Но ако има някой, които от тези роми работят, като че продават наркотици, че са сутюнери, имат проститутки, те не могат сами да тръгнат да правят това, тази дейност. Защото знаят, има някой по-голям отгоре, който ги държи и ги крепи. Все пак българите живеят в друга среда, ние тук сме затворени в един
кръг и виждаме само едни и същи неща, които даже едно игрище няма за деца. Един парк няма. И те децата какво виждат? Нищо. Кой клас ти вие? Първи? Първи? Повторете го още веднъж. Първи? Клас. Още веднъж. Искаш да стоиш. Само да стоиш, да се почиваш. Не искаш да рисуваш. Ще дам пластелин. Тука, какво е това? Как се казва? Това е нашата стая. Класна стая. Тази класна стая се намира в училище. Записки ви. Ученици. Ученици. Къде отивате? Спрете! Мария! Кой би? Кой би? В училище! Когато звънне звънеца и влезем в час, навън не се излиза повече. Добре. Мария, не така. Мария, Николаева, спри. Утре искам. Пет тетрадки по писане. Мария, тук съм аз. Пет по математика и два химикала. Хайде. Издържам вече. Идим да ги понабия, а не мога един да щипне или да набия, да направя. Само правя забележка. А, това съм за мен. Момиченце, искам да мените руме, искам да минеш зад мен, ако обичаш моето момиче. Зад мен искам да минеш. Хайде. Мария, спри! Не е боку, не дойде да го бе в бягалото. Аз разбрах, че няма да иска да има. Защо?
Защо? Ами защото в квартала. Ние са при циганите. Значи, от този конкурс вчера, дето се явихме. Аз виката помня, ти си много хубаво момче, много добър музикант. Ами за сега има 80% има надежда, защото той ми каза, пък той като каже човека, значи е верно. И най-голямата ми мечта беше да ходим на почивка някъде с теб. Обещавам ти го, това от 10 години и все не може да се реализира. Все нещо става, но този път Господ с нашия бъде. Нали знаеш надеждата последно у мен? Тъй, че... Ти. Дано да стане твоята. И за по-нататък мисля и аз да спра да намеря нещо друго. Защото с готвенето е много трудно. Като продам всичката супа, мога да отдела от 8 до 9 лева. Но поне с авторитета си продължавам някой да имат доверие в мен. Да. И ми дават хората по някой път, като отида предприятел, не ме връщат. И аз му обещах, че ще му ги върна след 2 дена. Не бях сигурен дали ще му ги върна, но в момента... Най-честният, от най-управният човек може да станеш един мошенник и какъв ли не в очите на другия, например. Той не е надеждата супата. Трудна работа. Ние вече и коя година... Някак се справяме. 15 години сме така, нали? Ами 96-та година сме така. И четвърта, да, ти като се върна. И край. Ето така сме на тая криза. 15 години са ходим на този орган. Ами от демокрацията. Остави демокрацията. Аз не го одобрявам този строй. Тая демокрация не е одобрявам. Това не може да бъде живот. Не може да продължава така. Тая демокрация за някои хора. Това е. Кръците, мошениците и така, да ни кажа кои оцеляват. Да. Малка част от пресконференцията, но като чакаме да свършим някоя полезна работа. Грамотата за господин Йордан Лечков, бета община Сливен, за неговия личен принос. За неговия личен принос в този процес на модернизация на общинската администрация, който прави живота на гражданите в столицата. Да. Компютеризирахме общината. Да. Това, нали, без това нямаше как да стане. Забравят обаче бързо хората. Ако гласа народен каже той да бъде следващия кмет, предполагам, че още по-добри неща ще се случат за община Сливен. Всичко най-хубаво. Лечков нищо направи. Сега остана 2 дена за изборите и почна да разкупува улиците. Да, бъркаме за канализация сега.
Искаме да има на кръв. Значи, първо са задръстите. Да. Задръстите. Значи, задръстите. Второ, което днес, значи, 24-те, 24-те ги няма в каста. Като няма вода, кой трябва да плаща? Пак трябва да плаща. Кажете ми това, не. Кажете ми това, не. Разбира се, нито той е виновен, нито аз съм виновен. Векато страдат. Векато крадат. Защо сте върнати? Идете при мен. Идете ли на една, братко? Вижте, аз съм дошъл, платих. Платих за водата. Вижте, за твоя канализация да ги изчисти. Лайнома, кредита. Приятно да го говоря. Лека да има управление, да управляват, всеки ще плаща водата и тока като плащат и водата ще плащат, ама да има ред в квартала. Чистота да има. Ние не сме много прости от хората от българите. Нали знаеш, че ако тръгна тук, аз не ставам първите пари, които бях дал, са за тук. Нали знаеш? Вадо, дякът и там като крадат, на кой да давам, на кой да... На тя канализация излезе златна, бъде. Колко 50 100 хиляди лева излезе, дяко ги взе и усвои ги тъй нататък. Защо в България прият разлика помежду малцинството и българския народ? Защо българския народ се е създаден да има работа да работят, а малцинството да седи по кубарите, да седят по улиците? Защо като този време идва да гласуват от малцинството, търсят глад, с пари подкупуват, после не ги признават за нищо? Дайте малко права и на нашите хора. Помогнете на това малцинство да имаме учени хора, да имаме образовани хора, които да владеят, да работят, да живеят за временния живот. Викам децата, например. Аз не искам кварталът ни да бъде в това ниво. Има хора с условно образование, не знаят да четат и да пишат. Какъв е проблемът? Ние държим ли сметка на това шесто условно образование? Родителите трябва да държат сметка. Чакай, защо ни направим така да има един инициативен комитет от тук и да държим контрол на това училище? И който ни отговаря там за 6-то основно училище, както се гледа работата, да няма допир такива ученици, учители такива. И те с училище, ученици, учители, бас, бая, взимат заплата, за кой ги взимат те стари, аз съм. И взимат пари повече, понеже вие сте били трудни деца. Какво значи трудни деца? Само до 8 клас има, няма повече. Трябва да имаш много висок успех, за да влезеш някой друг. А тук успех е много трудно, много ниско. На времето аз съм учил съм в една паралелка, където 4 души цигани бяхме и 28 души българи. Изискванията бяха съвсем други. Турци, българи, цигани, китайци, еврейци, всичко на едно бяхме. А сега делили 8 основно училище, само българи, 6 основно останало само малцинството. Къде е това? Това не е ли расова дискриминация? Тук сме заградени с панели и определена граница, къде трябва да се простира гражданите от центъра, нашите братя, нашите съграждани от българи, те разделиха и не ни оставят да се разширим или пък да живеем заедно с тях. За какво говорите?
Тук пък излиза работата, възпитанието от къщи как е. Не е важно езика. Не, има деца, които не знаят български. Възпитанието в къщи, е много е важно възпитанието в къщи. Браво, много добро. А тук ние говорим на, само на ромски и като тренат нашите деца на училище, много ни е трудно. Тук трябва ние да създадем нещо, както съм споделял с вас, и като нещо като библиотека, като но малко училище, с дидактични игри. Въобще да подготвим и децата за първи клас. Да създадем някаква основа. Все едно къща без основа не е къща. Тя ще падне. И точно. Значи аз само съм говорил тук на цигански в този квартал. Имам средно образование, но като взимам да пише, правописни грешки имам. Правописни грешки имам, аз сам си ги след като пише и гледам, а, тук направих някаква грешка на моменти. Защото само на цигански сме говорили. Няма една библиотека тук. Добре, че има такова барче, че тук идваме поне се чепим езика. Да. Училището трябва всичките цигани да се разпръснат по българските училища. Това е. Не трябва да има такова случище с полипе. Не трябва. Искам да извигаме толкова силно, че да падне квартала. Да ви чувам! Кънчев! Кънчев! Това е вашия кмет, ще направите правилния избор. Добър вечер на квартал Надежда! Как сме, братя? Попълна, как върви ли? Господин Галин Кънчев! Искам да дам думата на Юлия от 4-ти клас от Личинско, от 6-то основно училище. Господин Кънчев, ако аз бях 18 години, щях да гласувам за теб. Защото вие 10 години помагате моя квартал, моите граждани. Да, гласувайте за господин Кънчев. Галин Кънчев е един много специален човек за всички нас. Галин Кънчев е един много добър менеджер
който може и умее да владее ресурсите, финансите, защото при него работят 862 работника и по-голяма част от нашите братя. Ние сме гласували абсолютно за всяка една партия, за всяка една мафия бих наречил. Опитахме и ПСП-то, опитахме и СДС-то, накрая се обърнахме всички и с нашите 830 гласа сме направили господин Левски от кмет. Така ли беше? Вижте какви проблеми създава в квартал Надежда. От парче по парче асфалтира по 2 санта. Стандарта на асфалтирането е 9 см. И каза, че той циганите може да купува, ще напълни цял чувал пари и ще го купи като прасета. А ние прасета ли сме? Точно полета си на този мошенник, ние трябва да го свалим, защото той отново възкреси мафията, той отново възкреси наркотиците, той отново възкреси проблемите ни в нас ние. И ние ще разберем от това, че ние можем да го наказваме, когато гласуваме за господин Галин Кънчев. Слави Пустар, тук не се е да пуснати за часа, ле! Айде! Чани! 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 Панджаби! Така си е не видели. Романи. Значи, аме на Рома се алтар Индия, джане на сал не диме. Катар си ама Рома! Панджаби, панджаби, ама рои тани. Рома, но аз ке не диме, а не ка панджаби. Панджаби, панджаби, ама рои тани. Рома, но аз ке не диме, а не ка панджаби. И не веднъж съм ви го казвал, че всички дишаме един същи въздух, че всички едем един същи хляб. Аз не искам, когато някой от моите братя отиде да търси работа и те казват, а, щом си циганин, няма за тебе работа. Аз не искам, когато отидете някой кафе, не да пиете кафе, някъде да не ви пускат. Съм тук квартала е пренаситен. Разгледал съм тук земята. Значи около 200 декара могат да бъдат отделени и да се почват да се формират нови квартали, нови населени места. И аз няма да ви предам! А те, които 18 години са го правили, ги накажете! Победа! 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 We'll be right back.
как ще направим нещо за квартала, когато ето е похарчил 50 000 лева тук около квартала? Да купи гласови. Да, разговоря за най-малката сума. После той, когато дава в парламента един бюджет, че квартал Надежда в град Сливен, квартал Надежда се нуждае от реставрация и тем подобни, отпускат 100 000 лева. 100 000 лева за квартал Надежда, 10 за реставрация, 90 от джобчето. Той има полза от квартала. Той е прав. Значи тук са 20 000 души. Тук е квартал. Иначе едно 20% от града. На някои хора от общината, на тях им е изгодно кварталът да е в кал. Защото постоянно се отпускат средства и той се пълни гушата по този начин. Той не иска да е добре квартала. Ако го направят квартала, няма да има пари вече. Няма, откъде? За него. За него вече няма да остават, разбираш? Вие сега, нашите хора, ако знаят колко милиона евро ще има за този квартал, за града, те са еврофондовете, няма си да пристанат. Няма си да пристанат. Смятай, че тези избори са много важни. Сега. Вчера взимах 1000 лева клечко. Аз ще го питам добре. Абе, сега Галин дава най-много. Дай да се разреди. Сега да се покаже, че не е скръза. Че иска да покаже човека, че ако мине на вас, кой ще върши нищо за квартала? Не те, брат. Не те. Аз съм против, дали за него, дали за Лечков, мен има интересува никой. Защото аз отивам, идва ли Лечков, постригвам го, идва ли Галин, постригвам го, прибирам си парите. Аз съм такъв, независим. Обаче, сега, не може да пилеят пари наляво надясно, да пилеят, защото е кукала много голяма. Просто няма ти на представа какви евро, милиони ще идват тук. Ще бъдат те да много. Сега ще приказа само две думи да излязат. И което остане на глас, той ще ти е добре. Защо да говориш за Галин, Галин да го прави? Защо Лечков скрип резервния бюджет от общината, пък не да го прави? Ама кога е тия зонка, аз да не бях прави? Защо за Галин да прави квартала? Не, за всички ти говорим. Не за го да пиде с пълна натвари. Да правят квартала, защото живеем тук. Защото мачкаме кълта. Раздели и владей. И тъй направят. Ние като овце се разделиме. Разбираш, като стада. Не е правилното. Не е правилно, ами как си е правилно? Ама брат, аз ще кажа, българите имат сметка от това. Ами не, ами аз какво ти казвам? И когато народа не е добре, по-лесно се управлява. Всеки би гърди, всеки би гърди. А пак нищо не показва. А сега, виж, защо? Галин, нали? Дето казвам за Галин Кънчев. Никой не е върнал. Долу. Никой. Особено от ваш. От ваш. Аз ти казвам нищо лошо към Галин или към мен и менто са Галин или Лечков или Хасан. Важното да се направи нещо за този квартал. Четири години. Дойде ли позитивни квартал? Не. Не. Дойде време да гласуват за него и идва. За какво ще ми идва? Аз ако сега ще ме срам да дойдат такова квартал. Че не, той нямаше час за приемен ден, бе. Той къде е ходил? Той съобще ми седява в Сливен, в общината. Той нямаше част съобще за клиенти. Еми е дошъл тук да бие хърди, пак иска да спечели. Аз ще го и бош, матката ще го бъде. Ето това да играе топка с Стоичков той. Кокала е това. Няма кокал, няма мръвка. Който изял 4 години, достатъчно му е. Да работим, да отварят фирми такива, да работим и млади момчета сме тук. Няма да крадеш, ще взимаш. Не краде той. Аз не крада. Трябва да ти да работя. Добре, ние от ромската организация предлагаме на много родители да вземем децата, да ги пръскаме по всичките училища. Тази ромска организация, която с госпожа Стела Костова, в момента това е голям труд, голям напредък. А вие като родители радвате ли се, че не е в 6-то основни, а в 5-то основни, в центъра, дето учим? Да, радвате се? Радва съм. На 6-то по-хубаво. Оттатък по... Децата по-бавно се научават.
Не, тъкмо обратно. На пето там е елитно училище. Там взимат много мерки. И той в шесто взимат мерки, но за разлика той е в центъра. И иначе вие се радвате, че в центъра учи Елена. Повечето българи, там тя самичка. Емиле! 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 Хайде, уши! А? Няма ли да му е да бъде? Добре. Добре, хайде всичко. Мишо! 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 Айде на училище, Мишо! Добро утро! Това е бащата на Мишо. Добре, той вече е събуден. 6:30, добре. Зорке! Зорке! Айде на училище, айде, добре. Добро утро на всички! Добро утро, Димир. Стана ли, Димир? Стана. А, тъй. Чай да го видим. Димир, стана ли? Айде. Добро утро, Елена. Елена. Първа смена сме. Вчера особена. Айде, Румяна, на училище. Рацимация. Рацимация. Как терно сербезе, чого ли се? Да, става тук сербезе, тая. С призик, клички. С призик. Така. Етнайки ще бачам, отдат най-бару пиян каса с.
Делиски, му прав пияс. Ми като и... Ами, и който тук е... Ами, ами, е... Стар стегни за това, стар Толомя, така за... Кото беше, беше. Айде, айде, по-бързо се движете, че закъсняме. Айде. Давайте на, на такова. Да не закъсявате. Айде. Айде, моето момчето, чуйте. Разбрахме ли сега, като слизаме да говорим на български? А така, с децата си играем. Нали се познавате вече с децата? Вие сте трети клас. Е, ми че как? Трети клас. А така. И аз съм бил като вас, и аз съм си играел като с децата. Доброе утро. Колеги, тая година отново стартираме с нашата програма Десегрегация Сливен и в крайна сметка за това се борим. Нашите деца, нашето бъдеще да бъдат по-добре от нас и това гето малко по малко да излиза навън. Ромска младежка организация е създадена точно преди 10 години. В Сливен в момента по нашата програма Десегрегация учат в българските училища 421 деца от квартал Надежда. Тези деца се извозват от 22 координатори. Те са моста между родителя, училището, училищното ръководство, учители. Надявам се, че родителите вече разбират, че в крайна сметка това се прави за тяхните деца и това е по-добре. По-доброто за нашите, за ромските деца, защото интеграционният процес, в крайна сметка, без него няма да има развитие на нашата общност. В България в момента, ако не се лъжа, бяха над 480 училищата, сегрегирани и изолирани училища, където не получават нищо, никакво образование. Това е нещо страшно. Не се ли помогнем сами? Не излезем ли от тъс немотия, от тъс неграмотност и от тая кал? Никой няма дори да ни помогне. Той ни е целта. Е, пригответе си доклади, работи, знаете. Пето ангели. Емил бягал от часове. Емил, не знам, сутринта ще поговорим пак малко по... По-добре ли са децата? Ами, мисля, че е по-добре. По-добре. Сипнаха ли с българчета? Ами, аз умишлено се дърпам по време на междучаси. Дърпам се от децата, за да общува с другите деца. Общуват. Ами, общо взето там нещата вървят малко по-трудно. По-голямата част странят от нашите деца, въпреки че в Пето са едни от най-добрите дечица, добре облечени. Не можем да кажем, че
има разлика между български и наши в облеклото, но някъде не са приети. Дещера ми учи там пета година, вече в пети клас. Всяка вечер дещера ми, като се прибира от училище, става с впечатление и разочарова на детето, че много я обиждат в класа и постоянно е натъкват, че е ромка и даже викат, татко вика, искам да дойдеш вика, да ми вземеш отпуснато вика, да му преместиш вика, да му вземеш вика от друго училище, да му преместиш, в пето неща да уча. Искам да кажа, че нещо с едно аз като координатор в пето така и за работа, че не си виждам работа. Не. И даже той ти дете... говори за отношение на учители на деца. Да. Той ти говори за твоята работа. Знам, но все пак засяга, защото тя, ако нещо има някакъв проблем, не идва при мен. И сутринта? Абе, трудно е. Трудно е, да. Значи, по-трудно се възприема. Ученика си родиди, чин си де, и останалите са ученици, обиждат другото дете, българското дете, му казват, че е цигане, защо седна с него в един чин. Ти това нещо, как го възприемаш? Въпрос на възпитание вече от дома. Значи детето, българското дете, което седна с моето дете и викат на него останалите са ученици, че той бил циганин вече, че защото седнал до дещера. Има ги на всяка ли такива неща? Цяло съм там заедно с нея, сега чувам тези думи. Не бе, може бе, сега той не може да сподели всичко на тебе. Да, да. Аз съм ти разликил. Нали, може да каже всичко. Винаги сме имали проблеми с той училище от първата година. Ако има проблеми, може да отида да поговоря там с децата, да или с... Прав си, като родител, да. Аз като родител бих поступил по същия начин и бих бил дори по-остро спрямо учителите, защото се държат по такъв негативен начин за детето. Кво ми е направило това дете? Кво е по-различно от другото? То е по-хубаво дете. Добро утро, ученици! Добро утро, госпожо Шумирова! Пожелавам ви приятна работа. Седнете. Раницата се остави. Остави се раницата. Седне тук, да не е празно, така. Нагоре, долу, добре. Къде се влива река Дунав? В Черно море. Покажи Черно море. Така, покажи къде е нашата столица. Столицата ни е София. Столицата ни е София. Намери град Сливен на картата. Така. Кой беше най-високия връх на Сливенската планина? Кой връх беше? Намери го. Българка. Браво, седни. Седни, седни. Я, Еленка, да излезе на дъската. Хай, Еленки. Да покажем посоките на света. Вземе показалката. Северна. Високо. Северна. Повтори. Северна България. И крачетата долу. Южна. Не е го западна. Южна България. Елена, България се намира в кой континент? Кой континент, Елена? Кой ще помогне? Вили, помогни. България се намира в континента Европа. Повтори, моето момиче. България. България се намира... Континента. В континента... Евро. Европа. Съди, моето момиче. Така. Проблемите, които имаме по отношение на интеграцията, са именно с децата на родители роми, които са от южния квартал и са в едно по-особено социално положение. Тяхната национална психика някакси като че ги кара да имат недоверие в образованието, макар че иначе пък са
с изключителен афинитет към музиката, към танците, към игрите, към забавата, което е нещо така много приятно на моменти, когато го наблюдаваме. Понякога ние, които така се трудиме твърде интензивно, им завиждаме, защото те живеят някакси по-лесно и по-безгрижно и по-непретенциозно, разбира се. Ако това има някаква така следа от известна генетична така предразположеност, това е в това отношение, за съжаление. Говорим точно за това триединство. Родител, ученик, училище, за да можем всички заедно съответно да постигаме най-добри резултати. В противен случай, само едната институция не може нищо. За съжаление, при тази общност в Южния квартал, квартал Надежда, така много хубаво символата има. Дано и там да се породи някога надеждата. Но на безотговорен човек ние не искаме да помагаме, който е решил, че ще има примерно 10 деца, само че той не може да осигури или не влага труд да осигури издръжката дори и на един. И това е много съществен проблем. И разчитат на помощ само, да, и отвън, да, и от тук. Да, да. Коя е грешната дума, например? Тези са грешни. Я прочети тези, които са грешните. И правилно ти прочети. Добре, де. Бално никой ни те гони, да? Мандолина. Казваме мандолина, а не мандолина. Мандолина. А да. Знаеш какво е това има дума? Мандолина. Това е един музикален инструмент, така, подобно като китара, дето са свирвали. Така, мандолина. Добре, а как трябва да се пише правилно? Не мандолина, а мандолина. А тук не правилно, гледам тук по правилно, са червено. Ти го писа мандолина. Добре, добре. Четене ли, писане ли? Нещо по... Което не е харесва от всичките тези предмети? Математика. Математика? Да. Еми то най... аз като бях ученик, въобще не бях добре с математиката, ама... А можеш ли с пръсти да се събираш? Я да покажем някой... Я? Таблицата знаем? С минус. С плюс. Таблицата знаем ли вече? Таблицата? Да. Цялата ли знаеш вече? Сега не съм сигурна за сялата. Значи, 3 по 10 равно 30. Добре. Нали? Да. Нали? Я покажи колко пръста имаш. 10. Я да видя, аз не вярвам, че имаш 10 пръста. Я да видим. 10. Като махнем 5 пръста, колко остава? Добре. Айде, повтори се. Айде, такива таблички по...
Как са твоите оценки? Добре ли са? Харесваш ли своите оценки? Да. Доволна ли си? От твоите знания самата, ти оцениш ли твоите знания тук? Оцениш ли твоите знания? Да, за мама на двойка по-английски. По-английски? Само една, ма. Значи от понеделник, след като ти дава задачите вече за като домашно във къщи, всеки ден госпожата каза да се занимаваш тук. Ще занимаваме. Тя и баба ти тук, и тя ще ти помогне. Помагам където може, помагам като преза. Всеки, и къде ги слага? Ще дойде време от една къща по 20 семейства се издава. Няма изход, няма. Те напи са свикнали. Едно българско дете, гледаш как се играе сега. Взима едни слушалки, докторски и почва кухата да такова. Знаеш ли как се играе? Слагат було, черви слънца и играят хоро на сладба. Ами той са виждали. Той бе. Той вижда. Той е простотията, той е... Ти от малко го закърмено такова. Какво искаш от едно такова дете? А един родител, като има да го женат на 12 или на 13 години, го правят. А да видим, ако има закон, циганите ги познават, те са страхлив народ. Те са неуки, те са прости. А да видим, ако има един хубав закон, дали ще ги женят. И им казвам така. Вие трябва да учите. Имаш ли запала? Даже... Ето заповядай. Трябва да учите, за да вземете средно образование, не висше или полувисше, да има учени хора в квартал. Защото хората вече за едни метачи, един метач е с висше образование. Но има и друго. Значи дискриминацията е свръх голяма в България. Понеже аз работя като охранител 14 години. И в моя град ми се налагало в повечето случаи да се прикривам. Смисъл, съм българин. Последно време, дали, казах, че съм циганин, дали? И сега не съм в момента на работа. Да ви разкажа една тъжна история сега. Раждам 83-та година, Кирчо. И аз, нали, като всяка майка, най-щастливата майка бях на света. Обаче циганите, както знаете, циганките, жените сме в отделна стая седна. И така се наложи, че трябваше да има някаква дезинфекция да направят по стаите, защото имаше такива боболечки. И така стана, че шеста стая трябваше да я прехвърлят в седма, българките. И точно до мен имаше една много красива българка. И стои така на леглото седнала, не ще да лежи до мене. Аз вика, не искам до тази циганка да спа. Те циганки много миришат и са много мръсни.
Ами знаеш ли колко болно ми стана, както бях най-щастливата майка и аз се разривах и всичко ми падна, всичко ми изгоря отвъд. Искам да си взема семейството и да се махна извън България. Защото няма изход. Единственият изход е това. Единственият изход е това да взема да се махна от България. Не става работа. Нито работа може да се намери. Нито работа, нито закони, беззаконие, всичко направо го една голяма каша, където никъде голяма по целия свят. Искам да се махна от България. Аз мисля, че ако има повече цигани в парламента, може би ще се променят нещата, защото първо ще минат чрез тях. Те са там, ще бъдат свидетели. Кое ми само един депутат в парламента? Свидетели. Това какво? Корупция, бав, по запора го вкара. Не трябва да обвиняваш другия заради твоите грешки. Разбираш? Николай Динавси, скъпи прав. Това народ не е според тебе. Това народ не е според тебе. Народ ли според тебе, бе? Да нямат собствено мнение, бе? С парите да ги командат, кога да правят, бе? За 5 лева са продаваме 5 години да тегли. После пак така, защото трябва да ти удари втори печат, тогава в клика и в романта. Има химикал, да да се подпишеш? Да. Или не ще жалко да се подпишеш? Ето ти виж така. Следващи. Много модерни ставаха. Чакай. Нас даме. Да. Това човек гласува, тогава вече ще им искате какво не сме направили, какво са обещавали, какво са говорили, какво са свършили. Да ви дават отчет. За 3 месеца трябва да ви дават отчет. Това направим, това направим. Това предстои да направим. Така е? Така трябва да се работи. А не... Още на първия тур? Да. Той е много, много пара.
6000 цигански гласа, много пари. Тим, министъра Везелзов, много пари всичко пъти. Даже с нощи, сега даже обикаля паша. 60, на колко беше на 40? 40 раза, 20. Вече ако са 50, примерно както 4, на 46. Да. Аз ще се възвикам с него една. Добър вечер, Николай. Добър вечер и на зрителите. Както вече видяхте, ние сме с господин Лечков. Очаквате ли вашия опонент да оспори изборния резултат, защото основните притеснения на всички, не само тук, и в цялата страна, са за купуване на гласове? Да, че аз категорично заявявам, че аз не съм се занимавал с такива неща. Преди малко го казах на ваши колеги. Държавата в момента липсва. Какво ще направите за града през следващите 4 години, тъй като основните критики към вас бяха, че за 4 години сте успели да построите една автогара и да асфалтирате една улица? Значи, това не отговаря на истината. Ето това, което говорим като проценти. Самите сте, нали, оценят това, което съм направил. Аз пожелавам много успех наистина на тези, които са критикували, но нека да се научат да критикуват конструктивно. За Йордан Лечков не е самоцел или не е детска мечта да бъде кмет. Това искам да кажа и да благодаря на тези хора, които са ме облекли през тези 4 години в власт, дарили са ми с доверие, натоварили по-точно и съм носил тази отговорност, която трябва през следващите 4 години също да... Все пак, накратко, приоритета през следващия мандат? Сливен номер едно в България. Успяхте да чуете. Благодаря. Я благодаря. Елена, стана ли до училище? Айде, Елена. Ръта си мъгла много лоша. А? Ами който е със рейса, давайте на сам се. Елате тук. Ама не е хубаво там да спим. Тук ще спим. Който е със рейса да се качва. Да не стои навънка. Козор! Чичет! Лекопите! Лекопите! Много деца на болни от грип. А съм болен ли си? Ай, той не иска така. Постоянно са. Да. Спасибо. Да, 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 да,
искате ли да ви изпея една песен? Да! Не, е добре, не е добре, добре. Значи като слезем, искам да си приемам. Ами... Внимавайте. Ами, желая ви приятен ден. Вие, ако сте... Да, знаете ви маршрута. Айде, деца. Айде, айде, по-бързо. Можете да се го отсветите. Готово бобърче нарисувано? Да. И я госпожата да видя кой до къде го е нарисувал. Побързай. От 11. Три. Три. Останалите са болни. Щом са болни, значи ще се лекуват, но трябва да, да ги заведат. Да, това е грипа, но трябва да ги заведат на личния лекар, да, и след това да имат медицинска бележка. Да. И живеят в една стая. Едното дете, ако се разболе, ако са 4-5 деца, веднага всичките се разболяват. А ако има отделна детска стая, значи нормално ще е. Ако едното болнало, може и да го преместят в друга стая. Да, да. Малко условията са... Средно по колко деца имат семейството? Ами 4-5. Най-малко. Средно така, има 4-5. И 7-8. Тази програма не е обмислена добре. И затова няма да има такъв добър резултат.
тези деца трябва да нямат проблем с езика, за да могат да бъдат на нивото на другите. Ние можем да спрем ръста и динамиката на учебния процес, да чакаме две или три деца да научат език. 5-6 години просто имаше така отлив на най-вече деца на родители, повече от, бих казал, интелектуалци или бизнесмени, които не предпочетаха да си дадат децата тук да учат, а някъде другаде, и то именно по тази причина, че тяхното развитие ще бъде в... или ще бъдат изкуствено заставени по-бавно да се развиват, за да могат пък другите да наваксат. Трябва в детски ясли, в детски градини и след това след детските градини да се издават и документи, да се подготвят децата. Поне подготвителен клас трябва да... Защото имам желанието да създам нещо за квартала. Аз, моя девиз е една птичка пролет не прави. Да създам някакво подобно като библиотека, като детска ясла, да се обогати речка, да опознаем и... На нас ни е всяка една дума, всяко едно изречение българско ни е ценно. Но за деца, които са в от много социално слаби семейства, или да ги кажа с многодетни, безхаберни родители, безхаберното, така ще го преведете, безхаберни, то турцизъм за... Безотговорни родители, изостанали във всяко едно отношение, за тях просто е абсурд, че тук ще могат да така, понеже целият свят е създаден по Божии правила, които ние не знаем достатъчно добре. Здравей, Султан. Как сме? Добре. По-добре ли си? Как си със здравето? Добре, пак съм добре. До кога ще си в болнични? Не знам. Нали има бележка? До 10 дена не дадам. 10 дена, значи до другата седмица, вторник, сряда. Или? Ще проверим бележката по-късно. Липсва ли ти училището? Ученичките, съученичките? Липсва ли ти? Да. Днеска знаеш ли кое е момиче, дето е болничкото? Александра. Александра. Нямаше кой да е качи на третия етаж, че и помолнах. И пита за теб, къде е Султана? Викам, болна. И поздрави, вика, и скоро да оздравей и да идва на училище, така каза. Дойдох днеска да ти дам бележника. Бално, бално се. Отгоре до долу. Отгоре до долу. Виж какво си... Какъв труд си полагала. Не да работиш физически, а умствено тук. Е, гледам и шестици имаш. И четворки имаш, и петици. Виж сега. Има един войник без пушка, не е войник. И ученик без двойка, той не е ученик. Ами, ще се поправиш успеха по-натъй, където не ти харесва. Нали? По история... Историята на България само се преподава, нали така? Да. История на ромите, не? Не. Ми се надяваме най-скоро време да има.
Ами, ромите, да го знаеш, ние идваме от Индия, имаме от щата Панджаб, се казва. Панч, романист, на ромски панч, а джаб е реки. Идват към Турция и Гърция. Но в Турция пламва някаква чума и в българските земи идва към 14 век накрая. С каруци, който се нарича каруцата Андор. Разбрали? За бъдеще ще запозная с много, защото най-знаеш, аз уча сега в това в София, ще взема документ за учител и там на запознават с ромската история и култура. И надяваме се, за да, да подобрим знанията на всички роми. Значи другата седмица, като си на училище, значи ще наваксваш и учението, което си пропуснала, когато беше болна, нали? С ученичките ще ти помагам и аз ще ти помагам. Не желаете скоро оздравяване. Разбрали? Добре. Султана е рудо. Да, рудоно, но е болно. Да. Дори отидох, проверих, взех бележника, да нямаше нито не да. Ти нали ще да е место? Не. Сега оценките са добри на втори клас. Тройки. Ще се минат нормално в следващия срок. Да. Да имаме надеждата, че ще бъдат приети наши деца навсякъде в обществото. С положителна преценка. 10% от тези деца да излязат с едно по-добро образование. Тоест, висше образование. Това е голям прогрес. Тъй като това образование, което те го получават, нашите деца, по проекта не се равнява на това образование, което получават децата в 6-то училище. Аз съм оптимист и мисля, че колкото и трудно и тежко да бъде, с всичките проблеми на десегрегационния процес и в резултат на това трябва да видим тези деца по-добри родители, по-добри граждани, по-добри работници и по-добри специалисти. Защото това за мен е много важно. Ако имаш професия, работа има. Тоест имаш бъдеще. Нямаш ли професия, нямаш бъдеще. За една година сме там, на много хубаво място, близо до Барселона. И ще се видим и децата, и другите там. И ти ще дойдеш с мен. Не, много се радвам. Друго? Подписахте ли вече? Да, подписахме всичко. Със сигурност? Със сигурност, да. Браво. За какво ще кажеш? Ами, много се радвам. Най-после... Най-после да ни сбъдни мечтата. Е, да, дай Боже, всичко да стане добре.
Ай, Абуайли! Ани, айди, айди, че нямаме време. Посмем къде ще направим. Die Roma sind im Grunde nirgendwo richtig zu Hause. Jedenfalls werden sie von überall vertrieben. Ob nun von hier bei uns oder aus ihrer ursprünglichen Heimat. Bulgarien, Rumänien, Ungarn. Ich habe es mit eigenen Augen gesehen. Ich kann nicht von der Situation der Roma im Allgemeinen sprechen, aber das Stadtviertel, das ich besucht habe, war praktisch an die rumänische Stadt drangehängt und nur durch eine Straße von ihr getrennt. Dauernd wurden von draußen Steine hineingeworfen, obwohl die meisten hier geboren sind oder schon eine sehr lange Zeit hier leben. Unglaublich, wie sie überall herumgestoßen werden. Doch bei allem Unglück und Schmerz ist da etwas sehr Vitales, das einen überwältigt. Ай, с по-бърза крачка. Можеш ли? Не знам. Или помата ти. Аз така може би, а не са... Да, ти няма хулев, че виж тук, чукаме, да и би не хори.
Боже, просто за пари, да. До парите. Тях друго не ги интересува. Mm-hmm. Бойно се оправи тази държава. Като че ние сме виновни. Мило, добре си, че се сгинем. Да се представя, кога ще стане време тези късни сърнички. А, мачи! Здрасти! Утре в 9 часа... Това баба ти ли? Утре в 9 часа в училище и откриването на учебната година. Нали знаеш? Облечен, приготвен и от понеделник започваме училище, ще учим сутрин. Знаеш. Добре ли клас? Да, първи клас ще бъде, Санчо, да. Ще извиняваш, за първи клас, този път ще дават 100. Ще дават 120 лева. За него? Да, за сам. Ами, къде му учителката? Аз съм учителката. Аз идвах няколко пъти, вас ва нямаше. Аз съм учителката. Ами, какво трябва да правим? Молба нещо? Значи, като тръгне в първи клас след 15 септември, след това ще поискат от майката документ, че е записан в училище. Когато той тръгне на училище, вече е записан официално, тогава ще взема документ и ще може да взема 120. Децата няма да пратят на училище. Боже, Катерина, Боже, да вземем да свърваме. Надолу няма да свърваме. Първи клас! Събираме първи клас! Не е ли записан? Никой ли не го е търсил? Кръсто Асенов. Аз сега преди малко бях на Кръсто Асенов. На колко е години? Не е ходил до сега на училище. Как се казва? Радостин. Катя, тук имаш един Огнян. Ето е майката. Ти ли знаеш Огнян майката? Огнян ще бъде при тази госпожа тази година. Тази година ще плаче. Къде Огнян искам да го видя? Добре, хайде да продължим. Да отидем. Лапята, дрехици да отиват на училище. Дават помощи. Деца дали помощи. На училище дават помощи. Хората, децата сега голи боси не могат да отиват на училищата. Как идват и сега? Те ни дават помощите. Прикарат хората сега. Как може някой дете помощи? Здрасти, здрасти. Боже, това ли че е грам български, не знай. Избори идват, трябва да има вид. Анна, по-спокойно. Тук беше Анка. Я да видам. Тук са Зои, там... Да, Зоя, да. Тук на Юри. Тук на Анка. Да, да, да. На Юри искам... Не на Юри. Тук на Анка, таткото или майката. Там ли са? В събота, да, нещо, че е събота. Утре, събота, утре от 9 часа на училище. Откриването на учебната година само без чанти, без нищо. От понеделник започваме на училище от 8:30. Добре, утре да ги измиеш, да ги оправиш, деца. Нали? Ще правят с теб. Добре, довиждане! Довиждане! А, Мирослав! Мирославе! В 9 часа. Иди баща ти, майка ти. Е, Рика! Утре на училище, Мирослав, да го доведете в 9 часа, дали знаете? Да. Утре в 9 на училище, да отидем на учебната година, от понеделник в 8:30 почваме. Да, старайте, старайте, добре. Чао, чао. Тръгвайте си! Искаме дрехи! Тига! Искаме дрехи!
Спречи! Хората са съвсем за друго тук. Защо така скандираче? Кача, за да съм свършил? Готова съм. Иванка, Калинка, Огнян. Да, здрасти, Миша. Здрасти. Отиваме вече в 6-то. Свършихме. Обикаляхме децата. За първи клас го обикаляхме. Уважаеми учители, на вас, обществото и родителите възлагат най-високата отговорност обучението и възпитанието на децата си. Вашата високохуманна професия изисква максимално себе отдаване, защото вие с вашите знания, упорит труд, обич и търпение формирате бъдещето на България. Това тържествената програма по случай откриването на новата учебна година в 6-то основно училище Братя Миладинови завърши. Да говорим.
Добре. Колко знаеш? Две знака. Добре. Заповядай. Благодаря. Сега да се взема оставка. Това какво е сега? Брашното ли? Това е брашно с вода. Приготвям за бульон. Mm-hmm. Е, ми слагам моите тайни. Твоите тайни? О. Да. Няма да куса ми кафето сега? Вкусно ли? Знаеш ли колко деца в квартала долу-горе не отиват на училище, не посещават училище? Аз не мога да кажа с точност цифрата, но след 89-90 година има голяма промяна. Много деца не са на училище, може би, но... Повечето родителите не работят, нямат пари да им купуват дреж. Може би едно 70% от децата не са на училище. Сливен е текстилен град. Шиели за Османската империя униформи. Тази работна ръка, която е необразована, така да кажем, това са първите съкращения, които захванаха циганите, ромите. И от тогава насам вече децата, икономически зле или едно семейство, гледат да оцелее едно семейство. И от това, тази е причината, че много деца не са на училище. Много деца взимат да работят, още от малки чукат орехи. Аз учех само с цели. Ти учиш ли с българ? Ами бях втори клас, когато построиха... Когато разделиха? Когато ме разделиха. Ти 61 си. И първи са сестрата. А, ти си 5 години по-голям. Значи във втори клас. Ти първи учиш с български деца. Ние бяхме заедно. Въобще мешано. Да. Български, цигански, турски. И разделиха българските деца. И ние останахме само ромските и това е. Просто бяхме свикнали с българите. Образа на циганина, това е нещо, се е свързано с нещо отрицателно. Че може да те излъжи. Може да краде моята... Всичко отрицателно, но не е така. Не е така, защото по комунистическо ние не познавахме нито наркотици, нито проституция, нито убийства по телевизия и така. Но ако има някой, които от тези роми работят, като че продават наркотици, че са сутюнери, имат проститутки, те не могат сами да тръгнат да правят това, тази дейност. Защото, знаете, има някой по-голям отгоре, който ги държи и ги крепи. Все пак българите живеят в друга среда, а ние тук сме затворени в един кръг и виждаме само едни и същи неща, които даже едно игрище няма за деца, един парк няма. И те децата какво виждат? Нищо. Кой клас ти бие? Първи? Първи? Повторете го още веднъж. Първи клас. Още веднъж. Първи клас. Там няма нищо. Любо да болко си колес. Какво му казва, Любо? Час. На болка си. Да? Искаш да стоиш? Само да стоиш, да се почиваш. Не смеш да рисуваш. Ще дам пластелин. Тука, какво е това? Как се казва? Това е нашата... Стая! Класна стая. Тази класна стая се намира в... училище. Записки ви. Ученици. Ученици. Така вече. Къде отивате? Спрете! Мария! Госпожата! Кой би? Кой би? В училище! Когато звънне звънеца и влезем в час, навън не се излиза повече. Добре.
Мария, не така. Мария! Николаева! Спри! Утре искам! Пет тетрадки по писане. Мария, тук съм аз. Пет по математика и два химикала. Хайде. Боже, едва издържам вече. Един да ги понабия, а не мога един да щипне или да набия, да направя. Само правя забележка. Момиченце, искам да мените руми, искам да минеш зад мен, ако обичаш моето момиче. Зад мен искам да минеш. Хайде. Мария, спри! Чани! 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 Панджаби! Така си е книги, романи. Значи, а мен рома се автархития, джане на сърне, диме. Котър си ама рома! Панджаби, панджаби, амаро и тани, романо, хаске ли ме, панека панджаби. Панджаби, панджаби, амаро и тани, романо, хаске ли ме, панека панджаби. Аз имам желание от много години да няма разделение между хората. И не веднъж съм ви го казвал, че всички дишаме един и същи въздух, че всички едем един и същи хляб. Аз не искам, когато някой от моите брати отиде да търси работа и те казват, а, щом си циганин, няма за тебе работа. Аз не искам, когато отидете някой кафене да пиете кафе някъде да не ви пускат. Защото тук квартала е пренаситен. Разгледал съм тук земята. Значи около 200 декара могат да бъдат отделени и да се почват да се формират нови квартали, нови населени места. И аз няма да ви предам! А те, които 18 години са го правили, ги накажете! Победа! Победа! Победа!
как ще направи нещо за квартала, когато ето е похарчил 50 000 лева тук около квартала? Да купи гласови. Разговори за най-малката сума. После той, когато дава в парламента един бюджет, че квартал Надежда в град Сливен, квартал Надежда се нуждае от реставрация и тем подобни, отпускат 100 000 лева. 100 000 лева за квартал Надежда, 10 за реставрация, 90 от джобчето. Той има полза от квартал. Той е прав. Значи тук са 20 000 души. Тук е квартал. Иначе едно 20% от града. На някои хора от общината, на тях им е изгодно квартала да е в кал. Защото постоянно се отпускат средства и той си пълни гушата по този начин. Той не иска да е добре квартала. Ако го направят квартала, няма да има пари вече. Няма да има пари за него. За него вече няма да остават, разбираш? Е, сега нашите хора, ако знаят колко милиона евро ще има за този квартал за града, те са еврофондовете, няма си да пристават. Няма си да пристават. Мятай, че тези избори са много важни. Сега. Вчера взима 1000 лева клечко. Аз ще го питам добре. Абе, сега Галин дава най-много. Галин, да че сега да се покаже, че не е скръза. Че иска да покаже човека, че ако мини на вас, кой ще върши нищо за квартала? Не, брат. Аз съм против, дали за него, дали за Лечко, мен и мантер слова никой. Защото аз отивам, идва ли Лечко, постригвам го, идва ли Галин, постригвам го, прибирам си парите. Аз съм такъв, независим. Обаче, сега, не може да пилеят пари наляво надясно, да пилеят, защото е кукала много голям. Просто няма ти на представа какви евро, милиони ще идват тук. Ще бъдат те тъй. Много. Сега ще приказа само две думи и да излязат. И който остане на глас, той ще ти е добре. Защо да говориш за Галин, Галин да го прави? Защо Лечко скри резервния бюджет от общината, а не да го прави квартала? Ама кога ти е зонка, аз да ли бях там? Защо говори за Галин да прави квартала? Не, за всички ти говорим. Не за го да пиде с пълна натвари. Да правят квартала, защото живеем тук. Защото мачка ми кръвта. Раздели и владей. И тъй направят. Ние като овце се разделиме. Разбираш, като стада. Не е правилно той. Не е правилно, ами как си е правилно? Ама брат, аз ще кажа, българ, ти имат сметка от това. Ами аз какво ти казвам? И когато народа не е добре, по-лесно се управлява. Всеки би и гърди, всеки би и гърди. А пак нищо не показват. А сега, виж сега, Галин, нали? Дето казвам за Галин Кънче. Никой не е върнал. Долу. Никой. Особено от вашите. Аз ти казвам, бих доложил към Галин или към мене, менторства Галин или Лечо или Хасан. Важното да се направи нещо за този квартал. 4 години. Дойде ли, посети ли квартал? Не. Не. Дойде време да гласуват за него и сега идва. За кой ще ми идва? Аз ако сега ще ме срам да дойдат тук в квартала. Че не, той нямаше час за приемен ден, бе. Той къде е ходил? Той съобщи ми седява в Сливен, в общината. Той нямаше част съобщи за клиенти. Еми, дойшъл тук да би хради, пак иска да спечели. Аз ще го и бош, матката ще го бъда. Ето това да грее топка с Стоичков той. Кокала е това. Няма кокал, няма мръвка. Който изял 4 години, достатъчно ме. Да работим, да отварят фирми такива, да работим и млади момчета сме тук. Няма да крадеш, ще взимаш. Не краде то. Аз не крада. Трябва да ти да работя. Добре, ние от ромската организация предлагаме на много родители да вземем децата, да ги пръскаме по всичките училища. Тази ромска организация, която с госпожа Стела Костова, в момента това е голям труд, голям напредък. А ви като родители радвате ли се, че не е в 6-то основно, а в 5-то основно, в центъра, дето учим? Да, радвате се? Радвам се. На 6-то по-хубаво. Оттатък по-децата по-бавно се научават.
Не, тъкмо обратно. На Пето там е елитно училище. Там взимат много мерки. И той в шесто взимат мерки, но за разлика той е в центъра. И иначе ви се радвате, че в центъра учи Елена. Повечето българи, там тя самичка. От този конкурс вчера, дето се явихме. Аз ви като помня, ти си много хубаво момче, много добър музикант. Ами за сега има 80% има надежда, защото той ми каза, пък той като каже човека, значи е верно. И най-голямата ми мечта беше да ходим на почивка някъде с теб. Обещавам ти го, това 10 години и все не може да се реализира. Все нещо става, но този път Господ с нашия бъде. Нали знаеш надеждата последно у мен? Тъй, че... Ти. Дано да стане твоята. И за по-нататък мисля и аз да спра да намеря нещо друго. Защото с готвенето е много трудно. Като продам всичката супа, мога да отдела от 8 до 9 лева. Но поне с авторитета си продължавам някой да има доверие в мен, да. И ми дават хората. По някой път, като отида предприятел, не ме връщат. И аз му обещах, че ще му ги върна след 2 дена. Не бях сигурен дали ще му ги върна, но в момента... Най-честният, от най-управният човек може да станеш един мошенник и какъв ли не в очите на другия, например. Той не е надеждата с опита. Трудна работа. Ние вече и коя година... Някак се справяме. 15 години сме така, нали? Вече 96. 94-та година сме така. И четвърта, да, ти като се върна. И край. И е така сме на тая кръза. 15 години са ходим на този орган. Ами от демокрацията. Остави демокрацията. Аз не го одобрявам, той е строй. Тая демокрация не е одобрявам. Това не може да бъде живот. Не може да продължава така. Тая демокрация за някои хора. Това е. Кръците, мошениците. И така, да ни кажа, кои оцеляват. Да.
им съвпада с предизборната кампания. Основния втори ден ние започнахме с малка част от пресконференция, но като чакаме да свършим някоя полезна работа. Грамотата за господин Йордан Лечков, кмет на община Сливен, за неговия личен принос. За неговия личен принос в този процес на модернизация на общинската администрация, който прави живота на гражданите връщам в столицата. Връщам се назад, половина назад, как компютеризирахме общината. Да. Това, нали, без това нямаш как да стане. Забравят обаче бързо хората. Ако гласа народен каже той да бъде следващия кмет, предполагам, че още по-добри неща ще се случат за община Сливен. Всичко най-хубаво. Лечков нищо направи. Сега остана два дена за изборите и почна да разкупува улиците. Колко 50-100 хиляди лева излезе, дяко ги взе и услуги и т.н. Защо в България е разлика помежду мълзинството и българския народ? Защо българския народ се е създаден да има работа да работят, а мълзинството да седи по хубарите, да седят по улиците? Защо в този време идват да гласуват от мълзинството, търсят глад, с пари подкупуват, после не ги признават за нищо? Дайте малко права и на нашите хора. Помогнете на това мълзинство да имаме учени хора, да имаме образовани хора, които да владеят, да работят, да живеят за временния живот. Thank you.
Кой последва от мен? Дали си Речко, дали си Оле, аз тук нямам никой. Трябва да се оправят нещата в началото. Разбираш? Викам децата, например. О, да. Аз не искам кварталът ни да бъде в това ниво. Има хора с условно образование, не знаят да четат и да пишат. Какъв е проблемът? Ние държим ли сметка на това шесто условно образование? Но родителите трябва да държат сметка. Чакай, защо ни направим така да има един инициативен комитет от тук и да държим контрол на това училище? И който ни отговаря там за шесто основно училище, както се гледа работата, да няма допир такива ученици, учители такива. И те с училище, ученици, учители, баз, бая, взимат заплата, за кого ги взимат те с пари, и взимат пари повече, понеже ние сме били трудни деца. Какво значи трудни деца? Само до 8 клас има тук. Няма повече. Трябва да имаш много висок успех, за да влезеш някой друг. А тук успех е много трудно, много ниско. На времето аз съм учил само в една паралелка, където 4 души цигани бяхме и 28 души българи. Изискванията бяха съвсем други. Турци, българи, цигани, китайци, еврейци, всичко на едно бяхме. А сега делили 8 основно училище само българи, 6 основно останало само малцинството. Къде е това? Това не е ли расова дискриминация? Тук сме заградени с панели и определена граница, къде трябва да се простира гражданите от центъра, нашите братя, нашите съграждани от българи, те разделиха и не ни оставят да се разширим или пък да живеем заедно с тях. Заповядай, Ангеле. Тук пък излиза работата, възпитанието от къщи как е. Езика. Не е важно езика. Не, има деца, които не знаят български. Възпитанието в къщи е труд. Много е важно, възпитанието в къщи. Браво, много добро. А тук ние говорим само на ромски и като тренат нашите деца на училище, много ни е трудно. Тук трябва ние да създадем нещо, както съм споделял с вас, и като нещо като библиотека, като но малко училище, с дидактични игри. Въобще да подготвим и децата за първи клас. Да създадем някаква основа. Все едно къща без основа не е къща. Тя ще падне. И точно. Значи аз само съм говорил тук на цигански в този квартал. Имам средно образование, но като взимам да пише, правописни грешки имам. Правописни грешки имам, аз сам си ги, след като пише, и гледам, тук направих някаква грешка на моменти. Защото само на цигански сме говорили. Няма една библиотека тук. Добре, че има такова барче, че тук идваме поне се чепим езика. Да. Училището трябва всичките цигани да се разпръснат по българските училища. Това е. Не трябва да има такова училище с полипе. Не трябва. Okay.
искам да извигаме толкова силно, че да падне квартала. Да ви чувам! Кънчев! Кънчев! Това е вашия кмет, ще направите правилен избор. Добър вечер на квартал Надежда! Как сме, братя? Попълна как върви ли? Господин Галин Кълчев! Аз ще ви дам думата на Юлия от 4-ти клас от Лючинско, от 6-то основно училище. Господин Кънчев, ако аз бях 18 години, щях да гласувам за теб, защото вие 10 години помагате моя квартал, моите граждани. Галин Кънчев е един много специален човек за всички нас. Галин Кънчев е един много добър менеджер, който може и умее да владее ресурсите, финансите, защото при него работят 862 работника и по-голяма част от нашите братя. Ние сме гласували абсолютно за всяка една партия, за всяка една мафия бих наречил. Опитахме и ПСП-то, опитахме и СДС-то, накрая се опърнахме всички и с нашите 830 гласа сме направили господин Лесков кмет. Така ли беше? Вижте какви проблеми създава в квартал Надежда. От парче по парче асфалтира по 2 санта. Стандарта на асфалтирането е 9 см. И каза, че той циганите може да купува. Ще напълне цял чувал пари и ще го купи като прасета. А ние прасета ли сме? Точно полета сме това мошенник. Ние трябва да го свалим. Зато той отново възкреси мафията, той отново възкреси наркотиците, той отново възкреси проблемите ни има в нас, Лиен. И ние ще разберем от това, че ние можем да го наказваме, когато гласуваме за господин Галин Кънчев. Слайко стартик на сайта, пусна ти за часа, бе! Айде!